Те я наричаха татарската чешма. Тези багети ги ползвам, мога ги сгъна, мога ги изправя, мога да си ги навия, да си ги сложа в жоба. Аз си я купал ми да. 10 бона предлагаха, за да се каже тъс чешма къде. Баща ми, какво стана? Тази чешма я запомни. Тази чешма е много важна за българската история. Няма да споменаваме къде се намира, защото ще я унищожат. Герба, виждаш? Ето е герб, е много важен. Чешмата е правена от много виден човек. Някой ден, когато нещата в България се легализират, ще кажа кой е правил тази чешма. Също така, според YouTube статистиката, само малък процент от хората, които гледат видеоклиповете ми, действително са абонирани. Така че, ако в крайна сметка ви хареса видеото, моля, абонирайте се. Безплатно е и винаги можете да си промените мнението по-късно. YouTube понякога бъгва и ви отписва. Така че ако мислите, че сте се абонирали вече, моля, не забравяйте да проверите дали все още сте. Приятно гледане! Чешмата е част от една много голяма карта за българските съкровища на България. От Турция един път ме питаха, 10 бона предлагаха, за да се каже тъс чешма къде. Те я наричаха татарската чешма. Татарската чешма. Някой ще го обясня защо така. Това е татарската чешма, но чешмата в древен контекст си е чисто българска. Виж колко е стара. Колко е стара. Заведе ето това. Камъка се е счупил от плочата. Плочата е равна. Защо ще се е счупил камъка? Днеска май ще навали дъжда от всякъде. Тук има един доста наранен камък. Да, има стрелка. Виж ли стрелката? Да. Я посушим на хората. Така. Стрелката показва тук надолу. Тук се маха камък и се вади карта. Има втора карта в чешмата. Много изключително ценна чешма за българската история. Една от най-старите чешми в България е това. Те турци от Турция, те ми се молеха. Някой им беше казал, че по една снимка я познали във Фейсбук. Я бях качил преди 10 години. В една моя група История на България, тайни легенди. В тая моя група аз бях я качил. Познали, имало е нарисувана в някакво турско тескере. Не тескере, ами ферман, турски ферман. Карта е имало нарисувана тази чешма. Но за да съм сигурен, ще измерим всяка дължината на чешмата и търсим един специфичен знак. А ти какво ще търсиш? Някаква тапа ли да има? Има капак. Капак? Да ми кажа, че ги въртя, виж. Гледаш ми ръцете, колко са хлабави. Да. Тук всъщност е го последния фундамент на чешмата. Над чешмата има гробница. Има гробница над чешмата. Отзади. Отзади след малко ще погледнем. Чакай да видим колко метра е чешмата. Да видим отгоре ли абсолютно съм сигурен. – 25 метра. 25 метра е чешмата. Понеже тези багети ги ползвам, мога ги сгъна, мога ги изправя, мога да си ги навия, да си ги сложа в жоба и после да ги ползвам. Багетите не е нужно да са идеални прави. Трябва да са горе-долу, да могат да ти вършат работа. Сега, тук водата ма дърпа, но се променя.
Добре. Хващаме водата. Чакай малко да променим. Дай, да не ми дърпа. Чакай малко. Така. Квадрат. Квадрат до тук. И това. Така. Тук само да не даде купол. Сега купол ми дава. Така. Видя ли какво показва сега? Показва ми някаква много малка църква, купола от тази страна е бил насочен. Тая малка църква е била тук. Това означава, че тази чешма е била вътре до църквата. Обаче става въпрос за някакъв малък като параклис. Големината говори за римския период, или по-точно да го наречем, много хора няма да им хареса, ще го нарека византийския период. Но ще ви кажа, казва се византийския период, защото тогава хората, които са живяли там, ромеите, са били със столица Византион. Значи, говорим за доста по-назад, нали, във времето. В самото начало града се е казал Бизонт, като бизон. В някои стари книги го има като Визант. Станал е известен заради той е било търговско тържище на един тракийски местен владетел, който го е създал. Вече когато идва Константин I, който разрешава християнството, той фактически тогава се нарича, нали, града Константинопол по негово време. По български китапи града се нарича как? Цариград, защото е българска дума. Тук имаме, значи, малка църквичка от римския период. Но говорим някъде, може би някъде около, трябва да е след 3 век. Нали, Константин, след Константин трябва да е тогас. Освен ако е била някоя първоначално още неразрешена, но вече не мога да знам. И от тогас макар че я наричат татарската чешма, просто хората са неосведомени, така са я записали, защото има символи, които са свързани с Волжка България. Да минем да погледнем още, да видим има ли нещо. Не тук. Виж, гледай. Да ми кажа, че ги въртя, виж. Гледаш ми ръцете, колко са хлабай. Да. Така. Интересното е отгоре да ми. Майстор на багиците си. Какво ме направите? Това е корито. Това не е корито. Канала виждаш ли? Така. Да. Това корито е от гробница. Било е вградено корито. Цялата чешма е направена от корита на гробница. Тия големите там. Това са все корита.
Самата чешма знам, че е била много лековита, изключително лековита. Точно заради това е шесторния символ с 6 глави или цвете. Аз го възприемам като 6 змийски глави, които показват, че 6 пъти 6 различни минерални води са свързани с тази чешма и има голям лек хората за да направят такова нещо тук. А тия корита са били ползвани да са мият умрели, също може да са ползвани за лечение, за потапяне на крака, за къпане на деца. Но толкова корита тук. Явно чешмата е представлявала различни модели през годините, била е събарана, възстановявана и така. Ето това корито последното е чупено. Много от тези корита са взимати от гробници. От гробници, ето големината, колкото човек да бъде сложен вътре. Сега да видим тук гробницата къде е. Направо се вижда. Ево, защо къде? Покажи ни. Така. Чакай. Това, което видяхте, показва, че под земята, под мене в тази посока имаме подход, коридор. Може тунел да е, може да е затрупан коридор към гробница. От тук нататък е помещение под мене. Аз мислех, че е там. Те се разтварят. Да, защото влизам в помещение. Да. Няма как да ми го покаже. Ух, но тук е. То си личиш тази пръст. Канала, виждаш ли? Да. Просто е отделно трупано. Направена е била фалшива могила. И както виждате, някой се е хванал и наистина е пресцепили, са е копали. Но погребението е тук. И не се е намерили, защото не могат да работят с багети. Искам да ви кажа, те иманярите, дето обикалят с машинки, там едни рамки, дето ги предлага за по 3-4-5 хиляди лева. Фащали били до 4-5 метра. Всичко е заребявка, нищо не отговаря, нищо не фаща. Това мога да ви кажа. Въобще не се занимайте да си купуват такива буклуци. Истинските машини, с които може да се засече, освен добър багетист, тази гробница, която е под мене, това е някой скъп георадар. Говорим за цени над 20 хиляди. 40, 50, 100 хиляди лева има георадари, такива машинки, които реално сканира почвата. Но всичко под 30 хиляди лева е буклук. Не си давайте последните пари за глупости. Вложете ги в някакъв бизнес, правете нещо, но не се лъжете да си купувате всичко останало, монетарки, това. Аз имам тъй наблюдения, хора са споделили с мене. Знам точно кое как работи. И никога не бих си купил машина да се занимавам с такива глупости. Но местата мога да ги фана с багети и ако нашите археолози решат да се заинтересуват, тази гробница тук ще е на някой. Може човека да е свързан с църквата, която е фанах по-долу, може да нямат нищо общо, но ще е някой, нали, богат човек, който е погребан тук, може и да бъде от царско коляно, може и да е знаменит
турчин, везир също може да е. Не казвам, че трябва да бъде само българин. Всякакъв може да е и византиец, може да бъде ромей, може да бъде римлянин. Тук работата и докниха. Този ред ме показва нещо, ама да отидем нагоре. Приключваме тук с чешмата, ще отидем нагоре да видим останалата част от историята. Къде тръгнаме? Чакай малко. Тук имам съмнение за нещо. Боже. Търся отдавна. Трябва да вземем машинка да се чисти.